Кандидатът за кмет на Черноморец, издигнат от Национален фронт за спасение на България, Румен Ангелов се среща с жителите на най-новият български град. Румен Ангелов запозна хората с предизборната си програма за управление. Тя включва 11 приоритета, за които той заяви, че ако бъде избран за кмет, ще изпълни на 100%. Едни от акцентите в платформата са: Трети неща, ще си оправим брега долу около плажа, а и ще държим сметка на концесионерите как стопанисват плажа. Ще си оправим транспортната схема, да няма безобразно спиране и паркиране и да се пречи лятно време на самия обществен ред. И другото, което е, на всяка цена ще трябва долу да оправим инфраструктурата около пристанището, защото това, което видях с тая буря, която стана, аз мисля, че самото население и хората, които имат там лодки, това е крайно належащо в момента да спасяваме и рибарския поминък, и туристическия поминък на гражданите от град Черноморец. Румен Ангелов бе подкрепен от кандидатите за общински съветници от Национален фронт за спасение на България за община Бургас и водещи на предаване в телевизия СКАТ Ангел Божидаров, Георги Дражев и от жителите на Черноморец, които искат промяна в управлението на морският град. Има самостоятелно мислене. Аз мисля, че това е най-важното. Това е най-важното в този живот. Да имаш самостоятелно мисли, да имаш виждане за промяната, да не се навеждаш, да не слугуваш и да работиш за хората. Трябва да влязат хора нови. Щом искаме промени, трябва да влязат нови хора да правят промени. Старите хора промени няма да направят. Това сме договорени, сигурно. Това е една нова формация, която изповядва наистина ценностите, вълнуващи всеки един от гражданите. И не на последно място, този кандидат ще бъде под контрола, всъщност, на телевизия СКАТ, която е изключително обективна и всички са убедили в нейната обективност, в онова, че тя работи с грижа за България. Желаем да стане кмет, да работи добре, какво друго да. В края на срещата жителите на Черноморец пожелаха на Румен Ангелов успех и приканиха всички да гласуват на 23 октомври с бюлетина номер 6 за промяна в управлението на града им, община Созопол и държавата.